Търсите служители, а не ги намирате? Разбирам напълно. Днес пазарът на труда в България е истинско предизвикателство. Много работодатели смятат, че наемането на граждани от страни извън Европейския съюз е невъзможна бюрократична спънка. Като специалист в миграционната материя съм тук, за да ви уверя, че съществуват добре разписани правни процедури, успешното преминаване през които води до здобиване с разрешение за достъп до пазара на труда. Как започва процес? Най-напред трябва да се избере подходящото основание, на което да се кандидатства за осигуряване достъп до пазара на труда на определен чужденец или да се декларира заетостта му по съответния ред. Най-използваните процедури са така наречените единно разрешение за пребиваване и работа, синя карта на ЕС, сезонна заетост. Всяка от тях си има своите специфични изисквания. Аз и моят екип поемат цялата тежест, подготвяме всички необходими документи от ваша страна и от страна на служителя, комуникираме с агенция по заетостта и дирекция миграция и следим за движението на преписката. Вашата ангажираност е минимална. Не позволявайте липсата на кадри да спира развитието на вашия бизнес. Свържете се с KGK Law Firm, за да обсъдим вашия конкретен случай и да намерим най-доброто решение за вас.